какво става, пичове, днес в една нова игра, която ще купих, 20 евро. Forager. Тая игра, може би я знаете от един добър ютубър. Гочка 40 евро. Но, това днеска се играе. Така че, да. Open menu, escape. Така. Добре. Q, за да се махне. Това с Qs. Добре. Всяко. Чупим дърво. Let's getting started by building a furnace. How the fuck to... Wait second. Build a furnace. Where the fuck to build the furnace? Yes. Инструкция. Furnace. Добре, трябва ни 10 стоуна. Къде има стоун? Това ли е стоун? Какво е това? Не, това ма е стоун. Ще надявам това да е стоун, защото ако не съм тъжен. Стоун? Стоун бе! Взехме 4 стоун. 10 XP, найс. Не дървото, бе, стара ми стоуна, бе. Това изисква много от моята мишка. Защото тази игра повече мисля, че от мишката ми. Така, удряме. Като цяло това е много чива игра. Само тук повече си почеш. Така че това ще е една доста дълга поредица, но за мен ще е забавно. Но за вас, не знам. Надявам се за вас да е забавно. Industrial Furnace. Къде е да сложим тази печка? Тука! Сега, в тази печка какво му правим? Кол. С дърво. Добре, значи не трябва дърво така, не? Добре. Се събираме дърво. Ей, дърво. Това дърво ще не ми да бия. Шиваме дървото, пичове. Шивай го това дърво. Шивай го. Храна! Вече не съм беден. Идем един път. Често. Индустриал. Още какво има? Айронингът. Какво ще имам? Не, още не може. Фарминг. Бридж. Или фиштрап. Добре, трябва още малко берите. Ще вземем това бери тук. И ще направим за риба може да хваща. Тук ще го сложим това. Така, фарминг. Фиштрап. Тук. Добре. Маджика от нямаме нищо, икон име, кош нямаме. Тук това ми свети. Не знам защо ми свети. Можем да купуваме земя. Интересно. Найс. Тук това е яко. Как се правят парички? Искам пара. Значи трябва никол. Значи не трябва си дърво. Как да направим да ги се върти перите? Дано това за рибата да хвали, защото да. Трябва ми. Ти верно? Добре, там ми идва дърво. Нека направим малко кол. Крафтаме кол. Също не знам какво е това. Май това е стамина, но е тук горе. Кол! Тук долу също ми парите, така че. Добре, сега виж, просто трябва май да дигна левел. Не мога от цели дървото, пичове. Леко почва да се дърва. Добре. Вземем още някакво берите, ако има. Да вземем това. Добре. Искам да видя още нещо. Значи, тук има... Добре, това са настройки. Buy land. Items. Мога ли да ги продам? Не мога ли да ги продам? Добре, такова ще ми свети, аз ако мога да продам. Кой ще мога да продам, даже това ще ми свети. Тук съм си просто трябва да дигна левел, чакайте. Това са как беше? Друго, skills. Имам ли skills? Feet. Не знам къде влезнах. Тук ми е някакви като... Да, добре. Чайте малко, че ставаме. Тук хвана ли се нещо? Не! Чупа си това, не! Добре, спира. Тук има охрас. Интересно. Нали? Добре. Аз съм от точните. Не мога да се тъпто дърво. 4 експедиан.
Това мога да го чупа? Да, мога. Да, какво е това? Мисля, че Iron Ingot или какво е там. Чакай. Добре. Да, Iron Ore е това. Добре, чакай, мога да го спичам. Добре, може. Слагам един Iron Ore да изпичам. Купам камък. Iron Ore. Ама това дърво тук не ми харесва. Мани са. Трябва го манем. И също трябва да хапнем, защото съм. Няма много. Хапваме. Вече, поне е смешно. Кот! Вземи го. Какво ми даде, бе? Какво е това? Пясък. Даде ми едно пясък. Мале, колко щедра игра. Едно пясък е крейзи. Добре. Бе, мисля да пусна още малко колко време. Ще направим още. Абе, правим, бе. Добре, това е колко да се направим още. Сега ще я се го взема. Защото такова и камъка изглежда прекалено идентично, ще си почна да ги бъркам. Краще! Какво си ти? Някакво същество? Поне ми свечи! Левел 2? Даде ми нещо. Какво? Добре, имаме point. Gear. Skills. Я гледам на skills. Я да видим. Какво има? Какво е това за парите? Instant gain... добре. Forgis. Какво е Forgis? Добре, вземе го. Трябва ни пари. Така, отключени се. Добре, това не ми трябва. Интересно. Добре, това мисля, че е следващото, което ще направим, или чай видим Magic. Добре, чай видим Cotton Spawns more often. Не, това не са не мисля, че е нужно. Gains. Да, добре, това обаче ще не съм сигурно следващото. Това е много нужно. Добре. Вече може да купим земя. Хайде. И това можем само тая. Що сме леко пък. Какво? Слайм! Ела тук, бе, брат. Писа. Добре го. Дец. Много сме добри. Не, това верно трябва сега да го щупа, бе. А какво е това? Те някакви простики. Надолу, нагоре. Да, чакай. Пробваме всичко надолу. Не знам. Слагам. Да, всичко надолу. Не стане. Не е това. Значи само не и това. Не. Добре, само тия. Или има определен ред, в който ги махам. Да, ето виж. Едно. Добре. Значи, ще останах едно. Не днес това е на екраните. Едно. 2. 3. И 4. Yes! Аз съм умен! Тук, какво трябва да правя? Мога да билдна. Фарминг. Бридж. Бе, дай ми още един. Нямам дърво, бе да съм. Добре. Какво ми трябва? И таки. Той ме удари! Безсрамник! Тъпо желенце. Умри. Добре, как се прави ключ? Дали в тази печка не се прави ключ? Не, откъде се прави ключ? Трябва да разберем. Ключ. Откъде? От индустриал? От форса? Значи ми трябва Iron Ticket и брик. Как се прави брик? Брик. Stone и кол. Добре. Колко брик ми трябваше? Трябва ни 4 брик. Чакай, колко мога да правим? Добре, да правим 4 брик. Докато това е малко такова. Кол! Добре, има готов кол на земята. Това ми харесва.
И трябва мисля, че да събирам такива... Злато! Интересно. Добре, взиме това. Нека ще пие толкова също. Ще ме дразни тук до печката, да взем толкова неща. Не знам колко трябва да правя. Вземе си това. Отивам да щупа толкова, защото е идиличен да имам поне. Малко ме виж колко родим. Добре, този стол беше леко безполезен, но пак. Добре. Колко такива игата мога да направим? Направим всички, но няма кол, правим още кол. Добре, сега идем тук, кол. Копана. Страшче. Трябва да вземем, че нямаме много храна. Ще умрем. Значи това трябва да ги взем всичките. Това трябва да щупа. Трябва да получава 4. Ям. Трябва да седем в този живот. Кот! Хвърхме нещо! Рибка! Отивам. Трябва да се изпеча. Котвиш? Yes! Айде! Рибка! Узбе! Да купаме някакви сини пуси. Взимаме това. 10 имаме вече, найс. Купаме това, мога да направя кол. Така изкопахме го. Сега взимаме тук. Рибката бе станала. Добре, така. Неп. Май знае, че съм играл в Fortnite, моето. Така, на едно е. Добре. Сега, ще трябва да направим това тук. Industrial Forage. Добре. Така, сега... ключ! Gold и това. Gold е тук, бе. Ти верно ли мога стига? Мога да заобиколим. Майко ме колко бавно се купае. Моля да дай ми повече XP. Трябва ми XP. Добре, това дай 4 XP. Добре, това е хубаво. Тук може злато, че аз ще си го вземем. Някакви облаци, интересно. Почвайте ви писал колко става записа. 20 минути, добре. Сигурно като пуснат да се пече, ще трябва да спра записа. Не, чакайте.